Това е много голяма птица. Тази птица му прибива всеки сокол, ако се сбие с него. Виж как се нежи. Трябва да те познава директно телефонът и всеки момент ще бъде отнет. Не искам. Няма, момичето. Няма да се нервирам, няма. Много е сладко. Няма да се нервирам, момичето. Няма да мърка. Няма, не. Няма. Аз съм приятелчето. Да те видят колко си красива, мамо. Да, ти си като птеродактил, като те снимам. Да, мамо. Не ли е жега, милата? Тя там седи на плана на сянка. Не е така. Пусни го. Не дава да закупче. Да, бе. Не. Айде, отиди там бързо. Бързо отиди там. Много умна. Просто разкошна. Леле, каква си красавица. Виж как се такова, натъква. Те за какво си ги прила тия? Пак е нещо по-кролите са това. Тук са соколите, там беше солата, това беше тръпото до края. Сейки. Много си красива, бе, Сейки. Тук седи кацнал, а тук е вързан. Тук има още една кацалка и той излиза и седи на нея, или като валиташ и духа си седи тук. Тук има една вана с вода като при него и той се ткъпва и А пускаш ли я да си ходи да си лети? Пускаме вечер тя, сега на жегата никой да я пуска, защото тя ще каца някъде на сянка и ще се пребере след 1-2 дена, като умре от глад. А иначе тя си е научена, има си график, сега през деня си почива си.